Добър вечер, драги зрители! Вие сте с телевизионното предаване за вярата българска по национална телевизия СКАТ. Предаването се излъчва директно от студиото в град Кърджали. Аз съм отец Боян Сараев. Днес българинът живее притиснат между традиционната си представа за православен и различните езически практики. Посещава православния храм, но ходи и при екстрасенси. Кръщава децата си, но им връзва и червени кончета против уроки. А младите двойки се венчават в храмовете, затова защото там е ритуалът е по-тържествен и затова защото щяло да им върви повече в брака и в живота. Кръщават децата си само единствено с цел да са здрави. За суеверието на нашите православни християни може да се съди и по това, че мнозина се събират в православните храмове с единствената цел да им се четат киприанови молитви и приемат молитвата като магическо действие, а свещеника го приемат като жрец заклинател. Познавам хора, които вярват, казват, че вярват в всичко. И се оправдават с това, че когато всъщност е сполетяла беда, няма значение дали е поп или врачка, важното е да дойде от някъде помощ. Православието е чиста изворна вода, суеверието е матилка. Пие българинът дълбоко от матилката и не прави никаква разлика. Думата суеверие е съставена от две части. Първата част е всуе, което значи празно, празно или напразна, и втората дума е вяра, т.е. суеверието е преведено на съвременен, модерен български език, означава празна вяра. Празната вяра разваля и съсипва истинската чиста вяра. Празната вяра не принася никаква полза, не дава никакъв плод, тя е ялова и празна. С мръсотиите на Вангелия Гущерова, или както българския народ я познава баба Ванге, Алена и още много знайни и незнайни вещици тъпчат всеки ден. С тези мръсоти милиони българи. И те високомерно, гордо и надменно дори не поглеждат в страни да видят истинската чиста изворна вода. Даже и не поглеждат дали тя съществува и дали наистина е чиста. Българският народ е суеверен. Това от практиката го знам. Тук на Балканите е пълно с гнил мистицизъм. Тук на Балканите да търсите по пътя над път магии. Докато на Запад ги притиска рационализма, гони ги материализма и нихилизма, опланал ги е научно-популярният атеизъм, то тук при нас пък ни души и мори суеверието. Дали зрители, темата тази вечер на нашето предаване е вяра и суеверие, а мой събеседник е отец Добромир от Великотърновския университет, преподавател там в Богословският факултет. Добре дошъл, отец Добромире. Добре заварили. Ние ще говорим тази вечер с него за това, всъщност, какво представлява вярата според православното учение. И всяка вяра ли е спасителна, всяка вяра ли води в живот вечен, как българинът да пази и православен да съхранява своята православна вяра, какво е това суеверието, как православният християнин да различава суеверието, празната вяра от истинската православна спасителна вяра, кой учи днес и кой развръщава българския народ в суеверие и да вярва в празни неща. И разбира се, ще говорим по всички останали въпроси, които ви интересуват и които ви ще задавате тази вечер по телефона, който ще пуснем по-късно в нашето предаване. Още веднъж добър вечер и добре дошъл отец Добромире. Значи, когато разговаряме с мирени, или с обикновено православни християни, кръстени в православните храмове, някои от тях казват, аз съм невярващ.
И му задаваш въпроса в какво не вярваш и той не може да отговори в какво не вярва. Други пък православни християни, кръстени в православни храмове, казват, аз съм вярващ. Ако го, като го попиташ в какво вярваш, той също не може да даде верен отговор на това точно в какво вярва, да даде обяснение според православното учение на вярата си, в какво вярва, в какво се надява, кой Господ изповядва и така нататък, и така нататък. Затова първият ми въпрос към вас, отец Добромир, е всъщност какво представлява всъщност сама по себе си вярата и след това какво представлява всъщност вярата според православното учение? Вярата преди всичко е доверие. Това е доверие в конкретна личност, т.е. в богочовешката личност на Исус Христос. И ако вземем разказа на книга Битие, първата част на Библията, ще видим как там Бог, когато създава Адам и Ева, той им обещава, че когато са в общение с него, те ще наследят вечен живот. Т.е. той им казва, че ако вярвате в мене, ако вярвате в моята любов и в моето общение, то вие ще живеете вечно, то вие ще бъдете като богове. Защото на Бога е присъщо именно тази вечност. Да, обаче, когато проследим евангелския разказ, виждаме, че в тази райска градина е поставено едно дърво. Дървото за познаване на добро и зло. И тогава виждаме как дявола влиза в тази история като някой, който казва една полуистина и една полулъжа. Тоест една полувяра. И тогава той казва на Адам и Ева... Да, полулъжата е по-страшна и от самата лъжа. Да? Точно така. Но той им казва, ето, вие не трябва да вярвате на Бог, защото Бог не иска да бъдете свободни. Тоест Бог не иска вие да бъдете като Него. И аз ще от плода, който е на дървото, и ще бъдете като богове. Тоест, по този начин той им казва, не вярвайте в него. И в рая се вмъква именно това, неверието. И когато Адам вкусва от плода и Ева вкусва от плода, става нещо много страшно. Те вече не вярват и в един други, защото се скриват. Те се скриват от Бога и разглеждат другия като опасност, като някой, който може да ги ощети. Тоест, това е тоталната липса на вяра и на доверие. А истината е, че вярата е, това е една жива връзка. Една връзка, в която ние живеем, която ние очакваме диалога с другия. Нарушаването на този диалог може да роди, особено нарушаването на диалога с Бога, може да роди именно това смъртта и всички опустошителни сили, които са в света, да ни повредят. Да, понеже стана въпрос за нашите праотци Адам и Ева, които повярваха на сатаната в лъжливите му думи, в лъстивите му приказки. И по този начин всъщност те изгубиха вярата в Бога, защото го обявиха за лъжец, вярвайки на сатаната. Точно така. И по този начин съвсем заслужено основателно бяха и осъдени, беше осъден човек и на тлени и беше изгонен от райските селения. И всъщност още от тогава на насам човекът, като че ли непрекъснато е в така, някаква опозиция на Бога, като че непрекъснато иска да му се изплъзне, иска да не му се подчини, иска да го заобиколи, иска да не го, слуша, ако може, нали, да бъде твоята воля, но нека да бъде, казва си човек, нали, да бъде моята воля. Всъщност, в по-широк философски религиозен смисъл на думата, вярата, нали, според думите и на апостол Павел, всъщност вярата като това да имаш жива представа за нещата, които всъщност не можеш да видиш с телесните си очи и с телесните ръце, което не можеш да видиш, като да имаш вяра в невидимото, като в видимо и в бъдещето, като в настоящето. Всъщност това е вярата. Интересна е, например, вярата на апостол Тома, нали, който, понеже говорим сега за човешката вяра, Господ Исус Христос казва на Тома, ти повярва, защото видя и защото сложи ръка в ребрата
и пръсти в раните ми, блажени, които са повярвали, без да са видели. Тоест, вярата е пълно доверие на това, което не сме видели, но имаме обещанието от Бога. Всяка вяра ли, Отец Добромир, е спасителна? И всяка вяра ли води в живот вечен? Само една е истинската вяра, и ако разгледаме Евангелието на Йоан Богослов, в трета глава се казва, че Бог толкова обикна света, че изпрати своя единороден син, да всеки, който вярва в Него, да има живот вечен. Тоест, конкретна е вярата в този, който дава живот вечен. И само тази вяра е спасителна вяра. А всяка вяра, която не цели общението с Бога и общението с Господ Иисус Христос, то такава вяра можем да наречем празна вяра. И тя не стига до... Да, ние ще говорим по-нататък за своеверието. Да, нали? Да. Става въпрос за вярата в Бога, но във всички ли богове, които човечеството е измислило или съчинило, или определило като свои богове, води до спасение. Защото особено една голяма част от нашите интелектуалци, за съжаление, по-образованите, по-будните хора, които четат от всякъде, вземат различни духовни, религиозни литератури, взимат, четат, прибавят, четат православие, четат католицизъм, четат протестантство, четат будизъм, четат мохамеданство, четат окултни неща и всичко, което им хареса на тях, и те си го прибавят към своите представи за вяра и за Бог и казват, да, ето, той Бог е всъщност един и същ, само че пътищата са различни. Мислите ли, че това е вярно? Това абсолютно не може да бъде вярно, защото това е един религиозен синкретизъм. Тоест, една такава вяра не се базира на истинското познание за Бога. Но хайде да си зададем въпроса, в кой Бог си заслужава да вярваме? Ако погледнем нашия Бог, Господ Иисус Христос, каква любов има към света? На тайната вечеря Той падна в нозете на човека и уми неговите нозе. Тоест, в една къща нозете се мият от слугите. Ето такъв Бог имаме ние. Ние вярваме в този Бог, който в нозете на Петър уми нозете на цялото човечество. Алах никога не би паднал в нозете на човека, а онези богове с змийски очи в будизма те не се интересуват от човека. И тогава ние може да си зададем кой е истинския Бог и кой е Бог, който дойде на света, живящ човеците, умря за света, възкръсна от мъртвите и изкупи човек. Тоест възобнови онова състояние, което ни беше планувано в създаването още в райската градина. Заради това дойде и Господ. Но именно не можем да кажем, че ние, че всички богове са еднакви. Не може да бъде това по никакъв начин. Ние имаме конкретен Бог. Ние вярваме в Бог в Троица и вярваме в Него като в божествена личност, която ние общуваме. Това е вярата. Вярата наистина е жива представа на това, което се надяваме и разкриване на това, което не се вижда. Но ние имаме повече от вяра. Ние имаме живо усещане за Бога като личност, живо присъствие Негово. И много са интересни думите на свети Поликарп от Смирна, когато той бива заведен на смърт, императора го мъчи да се отрече от вярата си. Свети Поликарп казва нещо много интересно на мъчителите си и на съда. Когато те го карат да се отрече, свети Поликарп казва, защо да се отричам? Толкова години сме заедно и той никога не ме е разочаровал. Тоест, ето тази вяра на общението, тя е истинската вяра. И когато човек види Бога, види го в сърцето си, усети го, то тогава всички фалшиви богове падат. Господ Исус Христос казва, аз съм пътят, истината и живот. Ако приемем, че има и други богове, и че има и други пътища към други богове, и те водят към спасение, в такъв случай Господ Исус Христос не може да вярваме, значи той е казал наистина, че той е пътят и истината и живота. Много е интересен случката, когато нашия Господ Иисус Христос мълчи пред Пилат. Пилат задава въпроса, що е истина, като очаква от Христос някакъв философски отговор. Но Христос мълчи, защото самата истина е била пред Пилат Понтийски. Самата истина, която се е въплатила и е станала човек. Бог човек.
Така че не може да има друга истина на този свят и всяка такава полуистина е една празна вяра, едно суеверие. Точно така. Всъщност, какво представлява сама по себе си православната вяра? Сама по себе си православната вяра означава общение с Бога, т.е. тясна, изключителна личностна връзка с Бога. И това ние го виждаме в тайната на Светата литургия, в тайната на Светата Евхаристия. Когато ние сме призовани, защото църква значи събрание, събрание в Бога, и ние непосредствено общуваме с нашия Бог. Спомнете си, когато свети княз Владимир изпраща емисари при различните вероисповедания, при католиците, при православните, той търси Бога. И когато неговите руски емисари се връщат в неговия град, те разправят как са присъствали на богослужение в Света София. И казват, тези хора славят Бога. И Бог ходи между тези хора. И ние не знаехме, земята ли се е качила на небето или небето е слязло на земята. Православната вяра е жива връзка, живо общение. А суеверната вяра е, бихме го определили на нивото на една природна религия. Тоест, нивото на една елементарна религия, която цели чрез материалното и на ниво психология, т.е. някакво общение с едни безличностни сили. И това е наистина празна вяра, която не спасява, т.е. една суетна вяра. Една вяра, в която ние губим живата връзка с Бога. Казват често пъти, че православната църква трябва да се реформира. Че православната църква трябва да промени своите канони, трябва да се актуализира, трябва да бъде в крак с времето и така нататък. Това, разбира се, за един вярващ православен християнин и за един човек, който е запознат с учението на православието, с учението на светите отци, изобщо, който е запознат с самото православие, звучи, всичко това звучи в неговите уши абсурдно и неправдоподобно. Това го казват обикновено хора, които са далеч от църквата, които по принцип не са практикуващи християни и почти нищо не знаят за православната вяра. Всъщност, кому е нужно и въобще нужно ли е и защо трябва да се реформира църквата? Не бива ли ние да се реформираме чрез църквата и да се преобразяваме? Точно това е преобразяването. Когато ние имаме едно много ценно съкровище и още повече, че е живо, ние го пазим в църквата и може би другите ни наричат, че сме консервативни на фона на променящия се свят. Но истината не може да бъде променена. Тя винаги е истина. И нека да разгледаме какво е направил Господ Исус Христос, когато е бил сред човеците. Той ги е изцерявал от същите болести, които и днес имаме. Той е изпълвал със смисъл живота ни, какъвто и ние имаме нужда да осмислим нашия живот. Тоест, защо да бъде реформирано нещо, което е самата истина и самия начин на живот? И вижте кога човек повярва, кога човек наистина вярва, когато той е на границата на своята възможност. Да вземем някакви случки от Евангелието. Когато светия апостол Петър тръгва да ходи по водите, светия апостол Петър вижда Христос как ходи по водата и казва, нека да дойда и аз, Господи. И тогава тръгва по водите. В момента, който се усъмнява, той започва да потъва. Когато той се усъмнява, че той стъпва против всички природни закони върху водите, тогава той започва да се потъва, а Христос не чака, го хваща веднага за ръка и му казва, защо се усъмни, маловерец? Да. Тоест всичко е възможно за вярващия. Щом вярваме в тази истина и тази истина разкрита именно в личността на Бог човека Исус Христос, който наистина неговите думи са за вечен живот и в неговите думи няма лъжа и това продължава вече 2000 години, тогава за каква реформация? Света лежи в зло. Ние го виждаме това всеки изминал ден. Тоест, ние сме призвани като християни да преобразяваме света.
то да не се превърне в ад, защото силите, които са в света, които са силите на злото, те се стремят към унищожаването на човека и на света. Ето това е, което ние имаме ценно. Нашата вяра, която никога не се променя, винаги е нова, защото и Христос казва, аз съм същия и вчера, и във веки веков. Да, да. Ами, вижте сега, по принцип, човекът е така с особено и специфично отношение към вярата. Човекът има нужда от вяра. Господ Исус Христос, т.е. Бог Отец, така е сътворил човека, че оставил в кътчета в неговата душа, която не може да бъде запълнена с никакви материални благополучия, с никакви власти, с никакви трапези, слава, суета и така нататък. Това местенце може да бъде запълнено само с вяра. Само с вяра може да бъде запълнено. Така да се каже, Бог го оставил това място в душата на човека за себе си. Често пъти обаче това място не може да бъде, ако го вземеме като нива, според евангелските изрази, като както сияч излезе да сее семе, често пъти обаче сиячене трудно достига до това място и вместо добро семе, здраво семе, което даде добър плод, там се сеят бурени. Тоест, там се сее вместо вяра, сурогати такива на вярата. Там се сеят бурени, там се сее вяра в празни неща и така нататък. Искам да просто да стигнем до, и до въпроса сега пък до суеверието. Сега докато говорихме за вярата, за истинската вяра, за спасителната вяра, за православната вяра, а сега да поговорим за суеверието, което се шири с такава страшна сила сред българския народ. И както в моите уведни думи казах, че всъщност българин живее може би в миналото, но днес особено ние сме свидетели, той живее фактически двойствен духовен живот. Притиснат от традиционните си представи за православен и в същото време с различни езически практики. Хем в църквата, хем при екстрасенсите, хем се кръщава, хем се кръсти, хем се моли на Христа на Бога, в същото време и се така дълбоко покланя и на Ванга, и на Дънов, и на този, и на онзи. В този смисъл ми е въпросът, какво всъщност представлява суеверието от православна гледна точка? Суеверието означава отделяне от истинската вяра. Буквално това означава. Тоест подмяна, подмяна на истинската вяра с една празна вяра. И ние можем да го наблюдаваме дори интелигентните хора, дори тези, които са по-елементарни като начин на мислене. Защото ето, когато президентските избори бяха, ние виждаме хора от правителството, които да си слагат своите червени конци. Тоест, суеверието е обхванато всички слоеве на обществото. Но има суеверие, защото няма истинското познание за Бога. Тоест, няма тази връзка на човека с Христос. Защото нашите църкви, за жалост, това е констатация на всички, които имат желание да бъдат духовници, да работят на Господнята нива, е превърнато в място, където се палят свещи. Тоест, богослужението върви, тоест, ние хвалим Бога заедно, Бог е с нас, ние се причастяваме с Него, ставаме част от Неговата, от Неговото пречисто тяло и кръв, а същевременно има хора, които отиват само да запалят свещ за здраве или за някакви такива битови неща. Тоест, те не стигат до истината. Между Бога и тях има някаква преграда. И тази преграда винаги е тази празна вяра. Въпросът е много сложен, защото наистина всеки човек има потребност да вярва в нещо. Ние живеем вярвайки. Ние живеем всеки ден, ходим на работа и вярваме, че тинин ще бъде успешен, че нищо няма да се случи с нашите деца, че всичко ще бъде наред с нашата съпруга или съпруг. Тоест, ние живеем тая вяра. Ние не можем без вяра. И всички психични заболявания, ако така разгледаме нещата от този ъгъл, са поради липсата на вяра. Страх в нещо, което не е основателно. Тоест, някаква фантазия, някаква фобия.
Тоест, фобия, че не мога да пресеча улицата без да ме блъсне кола, ето това е на вяра, че не мога да изляза от къщи или че другия до мен иска да ме нарани. Тоест всичко това е на празна вяра, която трябва да бъде ликувана и трябва да бъде преобразявана. И ние, ако искаме наистина да живеем един истински автентичен живот, то ние трябва да се, да се свържем с Бога. И как да се свържем? Не с врачките, гледачките, баячките или екстрасенсите или някаква абстрактна вяра в някаква сила. Вижте, много и българи... И да се четеме всяка сутрин зодиите и хороскопа. Да, нали? Как вярваме в звездите, като, а не вярваме в онзи, който е създал звездите. Да. Тоест, как вярваме в някакви... И този, който управлява звездите, всъщност, как може да се допусне, че звездите ще управляват нашия живот, когато самите звезди са подвластни на своя творец. Да. Или как може да вярваме, че един червен конец може да ни спаси от злото в този свят. Защото това е именно вярата сведена до магизъм. А когато има такава вяра, в сърцето има преграда да стигне до истинския Бог, който е личност. Аз много често повтарях тая вечер това, но това е истинската вяра. Вяра в личността на Бога човека Исус Христос. Вяра в общението в Светия Дух. И в неговия промисъл задължително, защото нали, Господ каза, и косъм няма да падне от главите ви без моята воля. Разбира се, когато човек се хване за тая празна вяра, Бог уважава свободата на всеки един човек и му казва, добре, разчитай на твоя конец. Или на твоя магизъм, или на твоята екстрасенска. Аз съм бил 7 години свещеник в болницата, в Русенската болница, и съм виждал как хора, жертви именно на тая вяра, на суеверието, ходили при врачки, при гледачки, в края на живота си, когато рака вече е разял техните тела, осъзнават, че всичко е било напразно. Всичко е било напразно, както унази жена в Евангелието, унази кръвотечива жена, която много години е била кръвотечива и е схарчила всичките си спестявания по различни такива лекари, накрая се допира на дрехата, до дрехата на Христос и си казва, ако се допре само до него, до крайчица на дрехата му, то ще бъде изцерена. И от тогава излиза сила от Христос и той усеща, че от него излиза сила. Може би ни трябва да влезем отдолу, да осъзнаем, че тия неща, които извършваме с някакви действия, са точно една езическа природна религия. Каквато е имала и древните гърци, когато са обожествявали грамотевиците и светкавиците, защото тогава човек наистина е нямал никаква защита. Те са се мъчили чрез някакъв ритуал да получат някаква защита. Но много сте прав, човек е homo religiosis, той е вярващ човек. Трябва само да се канализира в правилното място. Защото греха е именно това. Думата грях е грешка, пропуск от гръцкия мартия. Стрелям с лъка, но не уцелвам целта. Тоест, моята стрела лети някъде настрани. И това е греха, пропуск, грешка. Греха се изразява в това, вместо да обичаме нашия ближен, ние да го заробваме. Или пък вместо да се гневим на злото, да се гневим на нашия ближен. Тоест в нас са заложени тия неща, но те трябва да бъдат чрез волята, чрез подвига, чрез общението с Христос, правилно канализирани. Защото след грехопадението нашата воля е повредена. Тоест ние грешим с волята си. Трябва да насилваме волята си. Защото много е трудно да обичаш някой. По-лесно е да го мразиш. Да, и подвигът е именно това. Ами той, дявола ни нашепва непрекъснато. Да, така е. Да мразим, да не одобряваме, че ние сме на по-добро ниво от останалите или от него. Тоест, да, този егоцентризъм. По-достойни, да. Но нека да чуем първия зрител за тази вечер. Добър вечер. Добър вечер. Да, слушаме ви. Много ми е приятно да взема участие във вашия разговор, тъй като подобни разговори са изключително нужни на българската нация. Тъй като всичко това, което говорите, мога така да призная, че е изключително поучително и хората са зажадели да слушат подобни съвети и всичко това, което трябва да ви кажа, че отдавна ни липсва. И аз като българин заявявам ви, че изключително много се нуждае нашата нация от опората на вярата. Още от училищата. Няма нищо по-нормално, според мен, да се организира и по всякакъв начин
да направим всичко възможно вероученият да влезе в училището. Защото нашите деца, както видите, са безпътни. Няма какво да ги подкрепи. Няма какво да им даде сили. Няма какво да ги в този сложен и труден живот да ги укрепи и да им даде надежда. Защото единственият източник на надеждата, ние всички знаем, че това е вярата в Господ Бог. И ако разрешите, ще коментирам за нашия клир нещо съвсем кратичко. Слушах словото на говорителя на епархийския наместник, свещеник ли беше, не знам как се казва, че той е свещеник, който зададе няколко въпроса по отношение на този автомобил. Аз искам да ви кажа, не е в автомобила работата. Работа е в нещо съвсем простичко. Вие знаете, че всеки един свещеник при всичко трябва да е безсребърник. Той първо трябва да се ръководи от милосърдието, която е истинската ценност. Всичко това, което го прави ценен него. И най-вече със своето милосърдие той да бъде богат, а не с демонстрацията на някакъв стил, разкош или положение. Към това призвавам ние, които са самозабравили, които са се отклонили от Божия път, още повече, че свещеник идва от едно основно изискване. Да извършваш свещено действие, не само чрез службата, но и чрез пример на живота си. Защото службата едва не е само в неделните дни. Не, така е. Живота на свещеника е Евангелие за енорящите, за християните. Естествено. Аз познавам такива обикновени свещеници, които шапка не свалям. Трябва да ви кажа, това са истински чисти хора. Да. И които страдат, и които мизерстват. И въпреки всичко, трябва да ви кажа със своя пример, просто наливат сила в църквата. Те дават сила на църквата и вяра в Господ. Да. А не Линкълн на... Да. Добре, много ви благодаря за обаждането. То беше интересно и за нас, и за зрителите. Приятна вечер. Нека да чуем, обаче имаме кратка анкета за суеверието, направена по кърджалийските улици. Нека да я... Вярвате ли във врачки, магии и такива? Не. Не. А познавате ли хора, които ваши познати, които са ходили? Примерно при някоя врачка. Нямам познати такива. А страх ли ви е? От магии, от хора, които се занимават с такива неща? Еми, който вярва, го е страх. За такива, които не вярват, предполагам и ги е страх. Не ме е страх, но това са хора, които явно, че малко са далеч от реалните неща в науката. Вярвате ли вие във врачки, екстрасенси, гледачки? Абсолютно не. Не? Не. А страх ли ви е? От кога тях ли? Еми, човек, който се занимава с такива работи, може да го е страх, ама аз се занимавам, така че няма от кога да ми е страх. Значи не вярвате? Еми не, абсолютно не вярвам. Благодаря ви за мен. Един вярва, друг не вярва. Вие вярвате ли? Ами, в някакви магии, в някакво зло вярвам винаги, че някой може да направи зло. Интересно, не вярвам, че добро може да направят. А в такива хора, които ходят при врачки, вие лично познавате ли такива хора? Не знам такова. Не. А страх ли ви е от такива неща? Не. Не ме е страх. Да ви питаме, вярвате ли във врачки, екстрасенси? Не. Аз съм вярваща и те са такива окултни грехове. Не вярвам. Никакви врачки. Абсолютно. Страх ли ви е иначе? Не, че ми е страх, ама аз библията в ръцете ми, те са окултни грехове, врачки, екстрасенси, такива. Не. И не трябва хората въобще да се обръщат към такива хора? Не бива. Те какво? Нищо. Само експлоатират хората, ама заблуждават се някои и ходят. Ходят. От такива бая съм ми изпатила и зато и не ми се говори. Крайна сметка, вярвате ли? На гледачки, екстрасенси? По принцип не, но когато ти се случи нещо, да кажем, почваш да се съмняваш. Вярвам, ама не всичките са истински. Има много фалшиви от тях. А не ви ли е страх? От кво? От такива хора. Изобщо не ме е страх. Защото те са 99% са фалшиви. Има от тях истински. Наистина. Значи до някъде вярвате? Да, вярвам. Нека преди да коментираме анкетата да чуем следващия наш зрител. Добър вечер. Ало? Да. Добър вечер, отец Сергей.
Владимир Гюлемачов от Ивало. Да. Засегнахте една много интересна тема. Но как да си обясните, отец Сараев, когато има телевизии, които денонощно излъчват директен ефир с врачки. Гледате, че българите масово луднаха по учението на Петър Дънов. Луднаха по най-различни такива учения. Какво може да се направи да се спре отец Сараев народа да учива при тези лъжи пророци? Това е много опасно, отец Сараев. Ето в Любимец масово хората отиват към бялото братство. Това е голямата трагедия. Благодаря за вниманието. Да, благодаря аз за обаждането. Така е. Така е, проблемът е много сериозен, но всъщност аз съм подготвил и такива въпроси всъщност каква е ролята на медиите при разпространяването на суеверията, защото нашите медии най-напред се интересуват от езическите останали вярвания за определен празник. Добър вечер! Интересуват се всъщност нашите медии какво се коли на този ден, кой хванал мечката за ушите, кой е накарал да оре нивата, да впрегне в рала. Слушам. Добра вечер, отец Сараев. Добра вечер. Да Бог да ви благослови. Бог да благослови. Вас и вашия гост. Темата е прекрасна. Но първо да остане само вярата. В суеверие вярват само уния, които нямат вяра в самите себе си. А божествеността е около нас, навсякъде. Всеки само трябва да я осъзнае. Тя не може да се види. Тя трябва да се почувства със сърцето и със душата. Затова нека да бъде вяра. Вяра човешка. Вяра в доброто. В човечността, защото те са посланниците на Божествената любов. Благодаря. Да, благодаря и аз за обаждането. Отец Добромир, ще коментирате ли анкетата? Всъщност, в нея се създаде впечатление, че така хората много не вярват в суеверие, не се страхуват от магии, което мене много ме учуди. Добър вечер! Добър вечер. Добър вечер, да, слушам ви. Така. А сега, Светия апостол Павел е казал в посланието до римляните, и те вярата или отслушани, а слушането от Христово Слово. Така. Божие Слово. Така. Значи, както е казал в посланието към евреите, вярата жива представа на което се надяваме, убеждение за неща, които не се виждат. Точно, а нашата надежда е, че ухо не е чуло, око не е виждало, човек не е виждал, това, което Бог е приготвил на тези, които го обичат. Така. А любовта към Бога се изразява в изпълнение на неговото слово. Така, добре. Благодаря. Благодаря и аз. Така, благодаря за важно. Много обаждане тази вечер. Явно темата е интересна. Да. За нашите зрители. Те са жадни да чуят. На мен ми направи впечатление в анкетата, че така, не проявиха особен интерес към суеверието и към врачките и така и много притеснение, много страхове, което обаче така не беше много типично. Аз подозирам в откровеността на нашите анкетиращи, защото всеки човек тайничко или явничко се страхува и се притеснява да не му бъдат направени магии, да не ги сполетят мрачни, такива черни енергии, както се изразяват екстрасенсите. Добър вечер! Ало, добър вечер! Да, слушам. Искам да говоря с отец Сараев. Да, слушам ви, да. Слушам, ало. Слушам ви, да. Ало? Да, слушам ви, говорете, в ефир сте. Отче, да. Сега в момента се обаждам от Кричим. Може би знаете къде е, това една общност между турци и българи. Така. Така. До Перов сме на 8 км. Така. Казвам си Данаил Силов, но името не ми го знае. Нали Тишо ми знае тук Кричим? Да.
Намалете си телевизора си, намалете, че се получава акустика. Да, веднага го намалям, извини ме. Да. В момента... Ало? Да, говорете по-бързичко, че нямам. В момента съм в Германия, но за няколко дни съм тук. Така. Сега... Това се случи с мен преди в детските ми години. В Перост имаше една женица гледачка. Така? Слушате ли ме? Да, слушам ви, да. И това мога да го докажа с мисюлманиса, нали? Деца сме били, когато имах дреха изгубена и отидах, нали, в моя съседка, тръгнала да ходи при гледачката. Баба Рейна си казва, може да се допитате от Перостта. И ми казва, детенце, твоята дреха е пета къща от лява страна, живеят две семейства, едното е с сключени вежди. Окус мен, аз не знай какво представлява това сключени вежди. Така. Значи, окисмено между веждите. И дрехата действително ми беше там. Нали? И това мога да го докажа със свидетели. Едното семейство, тая туркината, която е сега в момента е в Турция, и други, мога да го докажа това нещо с свидетели живи, които са. Добре. И да го докажа. Благодаря за вашето обаждане. Как може тя да ми каже, пета къща от лява страна, две семейства живеят? Да, благодаря за обаждането, приятна вечер. Отец Добромир, кой всъщност и защо разпространява суеверие сред български народ? Какво се цели с това? Ами аз... Първо да се върнем на медийния образ, да кажем. Да. Аз мисля, че много интересно казахте, че медиите представят повече обрената страна. И по този начин те стават неволни разпространители на това. Тоест, когато има някакъв празник, ние... Когато пуснем телевизора, виждаме как, да кажем, когато дойде някой светец, то зимата идва с него или на този ден еди какво се прави. Намята се пожуха, че почва да вика, зима отива си, лято идва и... Светият Анаси там, или пък... Когато... Светият Андрей хванал мечката, впрегнал да оре нивата и това го съобщават по това. И го съобщават, и по принцип съобщават често пъти религиозните празници според християнските вярвания, не според Светото писание, не според светите апостоли, не според православието, а според вярванията и преданията на християните, което е изключително некомпетентно и вредно. Да, слушам ви. Ало? Да. Добър вечер, Отче Христос между нас. Еси будет. Честит празник първо на всички християни, нека света Ана да помага на всички нас. Дай Боже. Искам да ви кажа някои неща. Първо искам да ви поздравя повод на това, че на това, което казахте за паленето на свещи. За мен лично паленето на свещи без Евхаристията, без причастяването с тялото и кръста Христови наистина се превръща в суеверие. По отношение на това, което казахте в самото начало за Ванга, за магиите и така нататък, аз искам само две изречения да ви кажа. Първо, да речем, в един спор между мене и човек, който не е особено запознат с нещата, аз излизам с позиция, която е противна на тези врачки. Обаче той излиза и ми казва следното нещо. Владика Йоан от Рожински манастир, отец Ангел Кочев от Перлич, свещеник, казва, защитават Ванга и оттам нататък цялата тая моя борба се обезсмисля. Другото нещо, което искам да ви кажа е, че хора в църквата, които дори препоръчват такива окултни практики. И за да не бъда голословен, ще ви дам един съвсем конкретен пример. Имам един племенник, който с името на също като на вашия гост, отец Добромир, който страда от аутизъм и не може да говори. И веднъж една жена в храма, която работи, мисля, че клисарка, не мога да кажа, под предлог, че има желание да им пълне, тя ми казва следното нещо. Да не си ми казва една шепа сол. И аз казваш и чета молитви, след това ти казваш, ще му даваш 40 дена от тая сол,
колкото остане от тая сол, ще отидеш, казва, на Свети Спас, на Бакаджика, там, на Параклиса, там, казва, ще дочакаш изгрева на слънцето. Ще разпилееш, казва, солта, някаква рекичка имало там. И въобще сума ти щурти. Така. И затова, според мен, църквата трябва да се пречисли наистина, и то не толкова от към учение да се промени, отколкото да се пречисли от към единици. Така е. Така е, вие сте прав. Често пъти в църквата имаме баби служителки там, които се мотаят под предлог, че чистят или подреждат свещи или нареждат църквите, и самите те стават източник на разпространение на суеверия, които всъщност този наш зрител се обажда. Аз даже такъв въпрос съм си подготвил. Практиката на бабешкото православие в самите храмове не водили и не приучавали вярващите към суеверия? Да, така, и това е било проблем още от времето на Свети апостол Павел, който казва на християните да не вярват бабешките басни. Да. Това е едно грубо езичество, което съществува. Но брата беше много прав. Аз имам един много горчив пък опит и аз. Една вечер звъни на моята врата една много разтревожена жена и казва: отче, вие свещеник ли сте първо? Аз казах: да. Отче, моля ви се, елате с мене. И понеже аз тогава живеех близко до църквата в Русе, виждам в двора един полугол младеж, който е в двора на църквата. Извиках го, той целият трепери, и се прибрахме с него в неговото жилище. И когато говорих с момчето, се оказва, че той преди някъде 2-3 часа е бил при екстрасенс, който да го лекува. Да. По този начин момчето беше отключило една много остра форма на шизофрения и завършихме 11:30 в психиатрията. Така че ето тези гледачки, врачки, ето до какво могат да направят. Това са бесовски сили. Да. Те са от бесовете. Да. Макар че съвременният свят не вярва в бесове, не вярва в демони. Това е смешно за него, но тия неща действително съществуват. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви, да. Отец Рев, чувам на река Благословите. Знаете ли, винаги, когато чуя името ви, се спомням пречата за Орец, за Сияча. Вашите семена добрите за духовността на българина, задавеко в собствения народ, в Бога, постигнахте много. Бог да ви благослови. Не искам аз да съм тая, която ще говори по Евангелие като другите. Много ви моля, ако на сърце спомените името ми някой път в сърце. Аз съм пътничка вече. Как се казвате? Добра, Лиляна, се казвам Шумачамбо. Да. Само едно моля Бога да не забравя, че лоша или добра, аз съм негово дете. Разбира се. Разбира се. Всички сме чада на Бога и Бог това не забравя. Бъдете здрави. Да, живи и здрави вие. Ето това е една жива вяра в Господа. Да. Упование, макар че ето явно жената има проблеми, които са здравословни. Ето в този момент тя е отворена за Бога. И ако видим Евангелието, ето, например, какви гранични ситуации има в Евангелието. Един баща, как неговия син се мъчи зле от бяснали. И когато Христос го пита: вярваш ли? И той му отговаря: вярвам, Господи, помогни на неверието. Тоест вярата също идва от Бога. Ние не можем да си мислим, че вярата е някаква автоматизирана идеология или вяра в нещо абстрактно. Тя винаги е конкретна и винаги е в общение с Бога. Да. Ами, да. Всъщност аз така винаги съм мислил, че не ние откриваме Бога, Бог открива нас. За нас е достатъчно да имаме желание да го търсим и желание да викаме към Него. Да. И точно в тия ситуации, когато всичко е, вече го няма, т.е. никой не може да ни помогне, тогава ние ставаме в ръцете на Бога един много добър материал, глина, за да изкараме истинския човек към нас. Да. В нас. Отец Добромир, ние сме, за съжаление, вече към края на нашето предаване. Времето наистина е изключително много бързо премина. Нека да чуем последният наш зрител. Добър вечер! Добър вечер! Ало?
така не се получи връзката. Извинете, към края на нашето предаване ще... Да, слушам ви. Слушам ви. Добър вечер. Добър вечер, кажете. Вие сте проповедници и би трябвало да проповядвате. Защо не ви виждаме в училищата да обясните на младите хора разликата между вяра и суеверие? И второ, каква е разликата между вяра и суеверие? Вие вярвате ли? За мен човек вярва в нещо, когато не знае. Когато се докоснеш до Бог, ще знаеш, че го има. И няма да има нужда да вярваш това. Благодаря. Е, вие си имате ваша теология и ваше богословие за вярата. И имате право на това. Това си е ваш проблем. Нека да чуем обаче последен път нашия зрител. Слушам ви. Ало? Да. Ало? Да, да. А от село Гложда Йоана Краева се обажда. Така. Имам един въпрос. Може ли да ми, се отговори? Един служител в една селска църква, който работи като също продавач, клисар и градинар, има ли право на минимална работна заплата или на половин щат? Защото аз работя в продължение на 9 години и нито стаж ми върви, нито заплата, нито минимална, нито пълен. Разбирате ли какво се получава? Значи, да. Аз по-добре да стана една туркиня, да работя в джамия, да разпространявам исляма, защото там се плаща, отколкото тук не се оценява факта, че ние искаме да усилим вярата в християнството. Да, благодаря за вашето обаждане, но вие ми задавате трудово... Не, искам да ми се отговори, никой не ми отговаря. Трудово правен въпрос ми... В чужбина как е, в Гърция как е, получавате тези хора пари, няма никаква възможност да ни се заплати. Да, да, трудово правен въпрос ми задавате, не мога на трудово правен въпрос да ви отговоря. Сега говорим за вярата, за суеверието. И така, това беше последното обаждане вече от тези Добромир. Така, искате ли да кажете някакви определени думи, някакво послание към нашите зрители? Ами искам да кажа, да завърша, може би, с думите на един светец, свети Николай Кавасила, който казва, че Бог е толкова близо към онзи, който го търси и го обича, по-близо от собственото му сърце. Желая на всеки да изгради тази връзка на вяра, тази връзка на общение с Бога и не задължително при критични граничещи ситуации, т.е. когато не ни е останало нищо друго, освен да викаме към Него. Т.е. още сега тук да влезем в нашето сърце и да видим колко нужда имаме от Бога. Защото този егоизъм, който има в нас, той трябва да бъде преобразяван в любов към ближния и това е благодатно време на поста, да отидем в църква, да изповядаме нашите грехове и да се причастим с светото тяло и светата кръв и по този начин да дадем едно ново начало в общението си с Бога и с Христа. Благодаря за тези последни думи. Драги зрители, надявам се, че сме били полезни с нещо в нашето предаване. Вие разбрахте, православието е чистият и благодатен извор, от който трябва да пие всеки, който иска да се спаси и да се теди живот вечен. Отбягвайте матилката на суеверието и мръсотията на екстрасенси, врачки, баячки, които ви тровят всеки ден. Пийте от чистата изворна вода на православието и вярвайте твърдо в спасението на душите ви. Нека благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички вас. Амин.